Снимам ви. Абе, пуйка. Коледе! Където нещо поиски е. Коледе, има пуйка. Има и баклава. Виж ме, виж. Има пуйка. Има и баклава. Да донеса. Да той е охата. Да се фане. Елхата яка, ма по-добре е пуснем с лампички. Ами всичко е готино, е. Горе-долу. Ама не баш. Ей, тъпата пеш. Тук на главата на Веска се вижда. Ей, снимай венчика само. Леки са да. готини, тук що ми ги подариха. Яки са. Еха. Снимай ми онова само на сетененото с розовото. Е, това от Иван. Давай, яко. Вижте там зад главата на мечка. Еми, друго какво? Мамо, кажете нещо, Валя. Мама ще каже, че само гледай хората тука. е само храна. Просто тя баклава, баница, късмети и картофи. Добре. Айде. Ето и маста. Маста е най-добра. Постижението на мама.